Ти си седнал да правиш мръсоти. И за какво? Че си нямаш къща, че си нямаш апартамент, че нямаш друго. Всеки има право да иска делба. Махай тая камера. Каква делба ще делиш, бе? Нали съдът ти Върховния съд го определи? Каква делба искаш? Ти си сте нормален, бе. Хич! Пак мръсен един. Пак. Ядма е, защото вместо да се уважавате и да сте като братовчеди, ти си седнал да търсиш от бедния да търсиш нещо. Не та ли срам? Не та ли срам? Сигурно ще го занесеш в гробище. Го занесеш? И ти, и ти. Той не е за тази държава. Той така и така. Ти долдовница, човек.